Здравейте! Това са T-News. Аз съм вашия водещ Венцислав Колев. Тази седмица всички говорят за 14 февруари. Денят на любовта. Или денят, в който всички си мислим, че сме на една и съща вълна. Не сме. В училище празника влиза през валентинките. Ученическия съвет го организира, а правилата са простички. Кратко послание, малко смелост и без никакви излишни обяснения. Можеш да напишеш нещо мило. Можеш да напишеш нещо смешно. Може да напишеш истината. Това обикновено е най-трудно. Историята за 14 февруари е по-интересна от сегашната му версия. И не, Свети Валентин не е продавал шоколади и не е правил историята. Просто е вярвал, че любовта се струва риска. Преди е била тайна, сега вече е публична. Колкото повече лайкове, толкова по-успешно изглежда. Любовта в училище си има собствена логика. Всичко започва с поглед. Продължава с "ти май го харесваш" и завършва с неловко здрасти по коридорите. Плюсът е, че часовете минават по-бързо, а минусът, че личното рядко става лично. Нашето поколение живее между реалния свят и екрана. Често виждаме перфектни връзки онлайн. Ние знаем, че не са толкова перфектни, но въпреки това ги използваме за сравнение. После се чудим защо нещо не ни излиза и не се получава. Ако пък 14 февруари не е вашия празник, няма нужда от обяснение. Любовта не е задължителна по календар. За щастие, на същата дата е и Трифон Зарезан. Празник без клишета, без сърца, без нужда да обясняваш каквото и да е. Освен пред Кат, че не си го празнувал, де. Някои празнуват любовта, други празнуват живота. Това най-често е едно и също. В крайна сметка е личен избор. Празника не е по-истински, ако е отбелязан. Календара го напомня, но това не означава, че трябва да го поглеждаме. Това беше от мен, Венцислав Колев. И нали се знаете? Избирайте. Ще се видим, когато се видим.